Добро джу, мила, добро джу. Оркестрите са два, нали? Забелязахте вече. А това е само началото днес. Една песен, която подсказва откъде идват гостите ни в От българско по-българско, фолклорното предаване на Национална телевизия СКАТ. Това е песента, която запяват детелините от Тутракан, ръководени от известния акордеонист Стоян Дечев. Това е песен, дето носи силата, тази скрита доброжанска сила на онези, които изминават най-дългия път, за да пеят така неуморно, всеотдайно и доказват себе си като творци. И преди всичко българи, верни на традиционното начало и чистотата в народното творчество на предците. Това е песен, с която ние ви казваме здравейте и добре дошли. Останете с нас през следващите 2 часа и половина. Останете в От българско по-българско, за да се радваме заедно на великия доброжански фолклор. Съзнателно променихме и рамката на предаването, за да засвирят скъпите ни гости, музикантите Стоян Дечев. Вече го забелязахте, настанил се удобно на това столче, само че след малко аз ще го преместя да седне до мен, че има много да ни разказва. Стефко Лучиянов, гадулката, Жеко Иванов, тамбурата, Стефанка ще удари тъпана, ама по време на доброжанските танци, изненадата идва от нашите музиканти, от оркестър Цветница по-късно. Те бързо и удобно ще се настанят пред микрофоните, за да направят качествените отсвири на любими доброжански песни. Особена радост за музикантите ни. Но пък интересно е как звучи доброжанската песен с тези музиканти, с които певците ни, гостуващи днес, са свикнали на изпълнение. Както сте разбрали, вие, приятели, от предварителната реклама на предаването, днес гостуват елитни певци и музиканти, чии танцьори от Силистра, Тутракан и село Гарван, Силистренско. Нека приветстваме с добре дошъл, скъпия ни гост. Заповядай до мен да си поговорим мъничко, обаче, че няма да имаме много време за разговор. При толкова много изпълнения, както обикновено се случва, Стоян Дечев е гост. Той не пуска акордеона. Той така ще се движи до там, за да прави отсвирите, до мен, за да говори. А пък аз няма да скрия от вас, че това е един от най-дългогодишните приятели, с които се срещаме непрекъснато из цяла България по студията. Много е хубаво, че се виждаме днес. Нямахме време да си кажем почти нищо, защото от репетиция на репетиция след това От българско по-българско тръгнало и ние недоизказали. Те изговаряме всичко в песенното и музикално звучене. Той, Стоян, ще отсвирва и ще разкаже днес за дългогодишната си работа, заради която стана и почетен гражданин на Силистра. Едно от най-големите отличия, които е получавал. Тук ме изненадва на масичката. Има толкова много книги, в които пише за него, енциклопедии. Разбира се, че тук са и дисковете с негова музика. Едни от първите дискове, които са излизали. За всичко това ще заговорим само след броени минути. Малко е да кажа, приятелю, добре сте ни дошли. Благодаря. Даваме си сметка колко отдалече идвате. И веднага ще кажем, че пътят е много дълъг, но вие сте неуморни и ще го докажете и днес за радост на всички ценители на българския фолклор, за които доброжанската песен и музика са истинска любов. Ти колко години твориш и с какво ще ни зарадваш днес? Ами днес сме се стремили да поднесем такива песни, които не са много популярни сред нашите зрители. Самите зрители ще се уверят в това. Едната група в Тутракан, която ръководя, аз там съм още от 1985 година. Обаче имах едно прекъсване, като бях преподавател тук в София, в 144-то училище, народни будители, народни в младост, будители, да. В 140-то училище в Обеле, в Гоце Делчев едно училище бях. И след като се върнах, пак продължих работата си с тези състави, с този състав, нали. И с северините, отскоро, отида 2 години работя с детелините, още от тогава.
И сега пристигаш при нас с няколко формации, които да. Ще представим. Как се справяш, не се ли уморяваш? Ами, тъй съм свикнал от малък. На труд? На труд и... С акордеона? И просто акордеона ми дава настроение, ми дава живот. Добре. Когато се ядосам, като взема да свиря, веднага всичко минава. Тогава да не губим време, наред в тази огромна програма, за която 2 часа и половина няма да стигнат. Помагайте и вие. Аз съм сигурна, че сега много от вас ще аплодират участието на доброжанци в От българско по-българско. Сигурна съм, ще ни го кажете днес. Екипът ни е в състав оператори Георги, Влади Геннадиев, Венко в апаратна, то режисьор Митко Аргиров, а Марти Балтаджиев е режисьор на пулт. И ние вече тръгваме, певците от Тутракан са готови да запеят. Тези очарователни певици ще ни радват с най-красивите, с любимите си песни. Първата от... Група Северина при Народно читалище Никола Йонков в Царов Тутракан запя вече любимите си песни и поредната. Сега ще е тръгнала Яна Янчица. Thank you.
Стояне, няма как, приятелю. Трябва да седнеш до мен така, да те усещам наблизо, да те питам за едно друго и ти да отговаряш много точно. Удостоверение, издадено от Общинския съвет Силистра, което казва, че Стоян Дечев е удостоен със званието почетен гражданин на град Силистра за значим принос за съхраняване и популяризиране на народното песенно творчество силистренско, показвам, за да е видно за всички. И веднага те питам, това ли е най-голямата творческа радост, която си имал през живота си? До тук поне. Наистина. Това е? Да. Сега. Ще погледна малко по-назад във времето обаче, за да те видя отразен с концерт в Нью-Йорк. То коя година беше това? Скоро беше, преди две години. А, значи не е било чак толкова отдавна във времето, ама виждам как старателно съхраняваш всички документи. Това е в българското консулство в Нью-Йорк. С кого беше там? Как замина? Кой те покани? Ами там на снимката се вижда... почетният консул в, в Нью-Йорк. А с кого отиде? Кои са творците? Момент само. Тапанджията е от Плевен. Сборна група? Да. А вие сте канени ярки творци от различни региони. Да. Така ли да те разбирам? Събрахте се, засвирихте, да, запяхте да. И концерта се получи. Концерта се получи. Както става обикновено на съборите, така е било винаги. Донка Колева, която от 20 години и повече живее в Нью-Йорк, и мъже Николай Колев. Това трябваше да ми кажеш. Отиваме към Карловския регион. Да, с тях сме големи приятели и много пъти участвахме в различни мероприятия в Нью-Йорк. А пък аз преди това бях в Чикаго. И там свирих на българи, на румънци, на гърци в едно заведение. Там имаше голямо тържество. Ти го разказваше така, сякаш от Силистра си кривнал някъде до Калипетрово, примерно. Имах ученици, които заради мене си купиха акордиони и учебници по акордиони и обучавах в Чикаго. Е, сега пък аз да ти кажа една информация, която ти не знаеш и зрителите не знаят. Благодарение на Донка и Николай, скоро се срещахме някъде в района на Христо Даново и Каравелово. Те си бяха за малко в България и веднага грабнаха един музикант и го заведоха отвъд океана. Дори приятно ми е да кажа, че и ние го насърчихме, защото го виждаме тук непрекъснато с дъбенските певци и музиканти, които между впрочем ще гостуват в коледната ни програма. Много информация има, издадох на куп. Сега гордеем се, че сте един от достойните българи на 2010 година, ти казват други медийни колеги. И ти ще благодариш на всички тях за признанието, което си получил. Обаче, аз си мисля, че най-голямото признание е обичта на хората. То се усеща. Доколко те възприемат тези, с които ежедневно работиш, как те гледат, как те слушат, как се получава това? Ами, аз работя и с ученици от ромски происход, отдавна. Скоро бяхме тук в София на фестивала Пиленце пее. Сега ни предстои след една седмица да отидем на фестивал във Варна. Ти преди 7-8 години доведе ученици да, от това ученици, училище и сега така. Продължаваш? Продължавам, да. Само, че там има текучество, тъй като завършат там училището, идват нови. Нали? Разбира се, и винаги ще идваш с нови да. Групи. Аз сега да погледна. Бързам, разбира се. Ето, един от сравнително старите ти дискове, ако се съди по оформлението. Ето се най-новия. С дъх на чернозем показвам в момента. Стоян Дечев, както винаги с тази чаровна усмивка. Знаеш ли, ти си човек, който като се усмихне, те кара и ти да му се усмихнеш насреща. Независимо от това, дали има някаква болка, дали има нещо, което тормози съзнанието ти. Откъде идва тая блага усмивка? Откъде я носиш? Ами, от доброто ли? От всички, понеже съм от добро жездуй. Ето го. Отговорът е готов. Слънчевата усмивка на слънчева добруджа. Сега ще
кажем тук и последния диск, последния за сега, разбира се, ето го. Това ли е? Да, този диск го направи с спонсорство на кооперацията от наш цел. 16 декември с управител Иван Добрев и записа стана в студиото на Пламен Димитров в град Русе. Така. Сега ще заговорим и за оркестър Плам, сигурна съм, и за други лични музиканти. По-важно е обаче, че кооперацията ви докара с рейса си. Да. А не, това беше един от рейсовете. Защото те рейсовете два, с които са пристигнали, представете ли си колко много доброжанци има при нас. Разглеждам много така мимоходом тези дискове, защото знаете, че в предаването от Българско по-българско тук с Димитър Ангелов. Ние свирим и пеем наживо. Да. Това са песни, които от много години звучат. Много години. Багрите на Добруджа ще видим тук събрани в този диск. Унедини равни двори. Ще те видим с фолклорна група Златна есен. От Кайнарджа. Да. И тук група този Надежда. От село Средище, област Силистра. Добре де. Как успяваш да ги обходиш, да събереш достатъчно сили, за да можеш да твориш през, с всяка през годините имам много натрупан материал. И сега имам една лека кола, с нея ходя навсякъде. И където ме викат, отивам. Аз съм човек, който никога не може отказва. Ти си го измислил. А основата на всичко е натрупания материал. Като го имаш, вадиш от онази тетрадка. Или от тази, ако намериш млад акордионист, я вижте какво показвам сега. Венко, погледни с камерата, много е важно. Това са хората за акордион. Издадени от издателство музика. А това е най-последната ми работа, която съм направил. И ще чуем ли песните на Радка Радева? Да. Тази книжка излезе много скоро. От едно пловдивско издателство в луксозен вид, както виждате. Всички песни вътре, нотите и текстовете са на Радка Радева. Съм ги записал, които песни са записани преди и в Радио Варна. Ще завършим тази част от разговора ни с едно бегло показване на тези дискове, събрани тук. Ще видим и гарванския ръчейник, ще го заиграем. Гарванската сборенка, старо право хоро, да. Иван, мама си думаше... И този, много любими песни. Този диск също е спонсориран от кооперация 16 декември. Да са живи и здрави хората, които подпомагат фолклора, ето. Ще кажем пак. Ето как ще изглежда съдържанието сега. И а този. Част от тези песни вие ще чуете само след броени минути. Да. Стоян Явиш, оркестър Цветница се е заредил. Юлия Димитрова, Маринка Ангелова също са пред микрофоните. Руски Лемила Мамина ще е тази песен, която ще чуем сега. Си ми руски губава,
Стани пред микрофона, че имам да те питам за нещо. Виж колко бързо скачаме от любимите добружански песни. Изведнъж отиваме в сладкото сватбарско песен, която и в Тракията обичат много. Беше тази, която чухме сега. Къде я взехте вие? Как си я грабнахте тая песен? Ами, господин Стоян Дечев, всичко е от него. А така, значи той е откривателят. Той също е откривателя, но ние също научаваме песни. Аз, например, от малка пея, от детските си години. И... Откъде си ти? От Попина. Къде си родом? В Силистра съм родом, в Попина съм живяла, сега живея в град Тутракан. Винаги си пяла? Винаги съм пяла от 2-годишна възраст. От 2-годишна пееш? Точно. И няма да броим годините, през които пееш тази песен. Това ли е голямото ти творческо удовлетворение? Ами, да. Значи голямо желание имах да пея в телевизия СКАТ при вас, с вашия оркестър. И въпреки всичко, в ученическите си години аз написах реферат, който е българските народни празници и обичаи в Добружа. Извор на родолюбие, творчество и красота. С него бях наградена и постигнах много, много успехи. Какво си работила? Значи, аз съм завършила като шивачка, оператор в шевното производство. След това заготвачка, имам продавач-консултант, сега работя към общината. Аз имам една молба към теб. Какво пие от реферата? Моля те, изпрати ни го в българско, по-българско. В момента е тук. Чудесно. Да. Ето, това ще бъде един от най-ценните подаръци. Спей ни сега Станка на мама Думаш. Като гледам внимателно предварително изготвения ред в програмата, виждам как сме ти отредили три песни. Да не би ти да си най-добрата певица. Много съм лош, нали?
Как те питам? Всички са добри. От групата няма човек, който да не може да пее. Абсолютно всички са достойни и можещи. Всички благодарение на господин Стоян Дечев. И сега всички ще изговарят: благодарим ти, Стояне, ние те обичаме. То е толкова видно, Стояне. Много те моля, седни на другото си столче оттам. Той така ще се движи сега, както забелязвате. Акордиона изобщо не му тежи, въобще не му пречи. Аз имам усещането, че през годините Стоян Дечев се е сраснал с инструмента си. Сега Юлия Димитрова ще запее песен с съпровод на доброжанските музиканти. Метко обаче се е настанил много удобно там. Стъпана, защо пък не? А вие видяхте, че Венци Андонов отсъства от днешното предаване и сигурно се досещате, че отново много важен професионален ангажимент го възпрепятства да дойде в От българско по-българско. Затова пък Радослав Василев е тук. И гайдата ще има с такава сила, с каквато сила присъства в днешното предаване акордиона на Стоян Дечев. А песента е Блазе Тигано Драгано. Така добре са се настанили за изпълнение музикантите, скъпи гости от Добруджа. Да ги оставим да се провождат те и да поканим в една група Северина с серия песни. Пак любимите добруджански песни, онези, които веднага ни вдигат на добруджанския танц. Ние дори ще имаме време да ви изиграем и ръката, и опаса. Пък да го научите и вие, и да играете заедно с нас. Сега група Северина. Хубаво е, мамо!
погледнах към Искърското дефиле, защото идва хубав поздрав в тази посока. И в същото време усетих присъствието на Никола Йонов, който ръководи фолклорната група на Томпсън, пак там в Искърското дефиле. Сега, кое е по-напред? Я, бате Колю, ела ти тук. Ела, че почти сме на прага на Никол ден и нали знаеш? Както преди една година пак ще ти дойдем с камерата на телевизия СКАТ да отразим твоя празник. Сега какво правиш ти тук в студиото? Сега какъв е повода за твоето присъствие? Да, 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 тук те чуваме много така, добре. Сега дойдох да поздравя моя един от най-добрите ми големи приятели Стоян Дечев, с който ни свързва голямо приятелство от 1983 година. Бяхме три пъти подред на фестивали по линията на памукопредачни предприятия в Златни пясъци. И от тогава той беше с една група. Аз бях с завод Ерстелман, където бях ръководител в продължение на 29 години. И от тогава до сега нашето приятелство си го поддържаме, защото той винаги, когато идва в София, е добре дошъл в нашия дом. И друго. Вече на времето имаше списания, които публикуваха народни песни, хорови народни песни. Сега вече от години няма. И ние се разменяме песни. Не само с Стоян, а и с Димитър Стойков, доена на акордеонистите в България, от Варна, с Мишо Бъжев и с Борислав Лазаров от Плевен и с много други. Затова дойдох тук, той Стоян Дечев спомена, за издаването на тази книжка с народни песни на известна севернашка певица Радка Радева, но аз преди 45-50 години съм нотирал доста песни от нея. Бях в Приморско и в Китен, продължение на 10-15 години с ансамбъл Кремиковска младост и съм ставал сутрин в 5:30, за да правя записи и съм ги нотирал. И тъй като в тази книжка, тези песни, които сега дойдох да ги подаря на Стоян, а Николай Чапански ми каза, че във второто издание ще бъдат включени. Тук е една от най-известните песни, които се пеят от всички състави в България, Мама Георги Дума. Тази песен аз я дадох на квартет Славей и така тя стана популярна в България. Тук има друга една караджа, Станка Думаше, и още песни, които аз ги давам на Стоян да ги поставя с дуети, сола и с хорове, той както прецени, и да намерят място в новото издание. Стояне, заповядай. Благодаря. Ето, още един ценен подарък. Да, ценен подарък. Разгръщам страниците на любимите народни песни. Това съм ги записал, аз съм ги нотирал. Тогава и продължавам. А пък ние ви пожелаваме да останете такива истински приятели и да живеете още дълги-дълги години един богат творчески живот. Все да сте заедно. Благодаря. Настоян му пожелавам много здраве и още много музика. И на всички състави, присъстващи тук, които той ги ръководи, желая много здраве и много успех. Бъдете ни живи и здрави. Бате Колю, нали знаеш какво ще направя сега? Сега ще погледна към Сиичето, твоята съпруга, и ще й пожелая много, много дълги години да е здрава, здрава и все така добра и се отдайна към теб. Дай Боже, 55 години сме заедно и тя много ми помага в разчитането на песни и във всяко едно отношение. Дай Боже на всеки такъв човек до себе си. Стояне, дай верния тон. Песента е за Сиичето и носи заглавието Брала мома. Да. И тя е от репертуара на един оркестър от Асиноград с Акудил Хари Асинов, оркестър Марица. Мама, мама, росноцвете, росноцвете.
Благодаря ви! Обещания поздрав веднага с поглед към Искърското дефиле в района на Свогенско. Мил поздрав към скъпи хора от този регион. Ще поздравим Михаил Антонов Маринков и Михаела Михайлова от гара Бов Свогенско заради отминалия 8 ноември, деня на Архангел Михаил. Михаела е родена на 4 ноември, а за Михаил 8 ноември е един голям двоен празник. На здравиците са участени, настроението е повече от празнично. Затова ми говори баба Мара в заселе с най-добри пожелания. А поздрави още идват и от дядо Тоню, Леля Ели, Войчо Петко и племенниците. Да сте здрави, усмихнати и много-много щастливи. Малък! Сега, приятелю, да разкажеш пред окото на нашата камера за село Гарван. Защо толкова силно обичаш това село? Защо си толкова загрижен за съхранения дух, който трябва да остане такъв и у поколенията? Ами нашето село е с много богати фолклорни традиции. Доскоро имахме много голям оркестър и аз като дете още съм закърмен с тези мелодии, специфичните мелодии от Гарван. Песните, които ние ги поднасяме тук и които се знаят от нашето село, не се пеят наоколо. Никой не ги знае тези песни. И как се получава това? Откъде идват точно в Гарван тези толкова самобитни песни? Нито едно село не ги пее, помня преди години. Ти си ми го казал. Тези песни други състави не ги знаят. Край. Как така ги съхранявате за себе си? Аз от дете съм ги заобичал и като взимах да уча, нали, на училище отидох в Плевен да уча.
Интересно. Ами така се случи и баща ми купи акордеон. Аз най-напред свиря с малка добружанска гадулка. След той с хармоника. Ама нали хармониките имат по-ограничени възможности. И като почнах плача, искам акордеон. И баща ми дали пари тука, най-напред учи 2 години в Етрополе. След той трети и четвърти курс в Плевен. И дали ми пари, аз отидох да купя акордеон от София. И при един много добър преводател, Кирил Кочухаров се казва от Плевен, той преподаваше акордеон и духови инструменти, и пиано. И баща ми няма пари, дава и за частни уроци 2 пъти в седмица. И он ме научи да чета ноти, седно, както чета вестница. Нотите. И оттам отидох в казармата и след той в Сливен учих нали, за учител, специалист. И там свирих с голяма добружанска гадулка в Сливенския ансамбъл. Диригент беше Анастас Наумов. Попадението е а, точно. А пък концертмайстор на оркестъра Стоян Шопанов, който след той стана директор на музикалното училище в Котел. И отново точно. Да. И така, от малък свирях, даже майка ми разправяше, аз много се смея, като казвам на някого, като съм бил малък на 2 години, покрай нашата улица минава смъртта и там се свирал с кавал. Ама аз нали не знам, байка ме държи на ръцете и аз съм почнал да дигам ръцете нагоре и да играя и байка ми казва на баща ми, той кае дитя, сигурно ще се научи или да свиря, или да играе. Да, интересно. И тъй, че гарване с богати музикални традиции изпът специфичен фолклорен материал и всеки втори човек свиреше на нещо. Или на гадулка, или на хармоника, или на кавал. Гайдата беше ограничена. Ето сега правило откривателство. Откъде идва тази твоя слънчева усмивка? Що мина музиката на улицата на смъртта? Ти вдигаш ръце и започваш да играеш. Да, като дете, не годишто. Ами така е, само с усмивка на лице. Така ще бъде. Сега, лесно ли предоставяш тая песен на оркестър Цветниц? Ами, право да ви кажа, и на тях им казах, всичките ми състави искат с оркестър Цветница да бъдат тука. О, защото, трябва да го повторим и потретим всички да го разберат. Защото много го свирят. А така, сега ние сме на реченицата Никола Дума на Рада. Знам, че това е песен на Георги Жеков от Айдемир Силистренско. Да. Ти ще подсказваш къде и как сме намерили най-сладенкото в песенното звучене.
Ама аз се връщам към стари плочи на Балкан Тон. Ти на колко години си, Стояне? На колко години си, кога е излизал от това? Вижте, вижте. Ето, свирят млади изпълнители на народна музика. Ето, виждаме и лицата им. Ето го, юнака. Ох, ти си жив, да си жив и здрав. Към другите ще поглеждаме с вечна им памет. За щастие познавах тези хора. Да. И бяха уникални музиканти. Сега, като гледам към лицето на Милчо Шарлийски, колко години сме били заедно на участие. Тук е един котлински певец. Ти млади виждам, Стоян Дечев. Котленецът Гуди Гудев. Къде се намерихте? Как се намерихте? Ами те сборно ги направиха. Композитора Анастас Наумов беше редактор в Балкан Тон и той ни събра двамата. Пазиш тези плочи, сигурно грамофон вече нямаш. Не, имам най-хубавите. Така ли? Да, ползваш ли? И много хубави усилвателни уредби ползвам и разбира се. Да, това е много модерно в момент. Да. Търсят се грамофони, издирват се старите грамофонни плочи, оправя се качеството на самата плоча, да, което е най-важното за нас. Съхраняват се тези стари песни. И сега, ако ми кажеш, Стоян Сикончековеше, на кого е песен, ще бъде чудесно. Откъде я взем? Тази песен е типична гарванска. Ние пеят на никъде, на друго място. Ето я, песента, родена от корена. Ние издирваме точно тези песни. И като погледнете и лицата, и костюмите, чиите лиците на доброжанци, няма как да не се зарадвате на тази песен. Слушаме Стоян Сикончековеше. Дорогие
Сега разглеждам антология на българските фолклорни изпълнители. Неин съставител е Тодор Бакалов и чета твоя мисъл, отбелязана. Не си ли залепиш пръстите на акордеона, не става доброжанска музика. Така ли е? Така е. Ти затова ли? Дори когато не свириш, се чува едно е такова. Много е хубаво. Като на щъркел туна. А, да, да, да. Така се получава. Обаче, най-стилният доброжански акордеонист. Така те е окачествил Тодор Бакалов. И е казал още, Стоян Дечев е, може би, най-стилният и ярък представител на инструменталния доброжански фолклор в България в най-оригиналното му и характерно звучене. Много силни думи. Добре ли те е усетил? Много съм благодарен да те усетил. Ето я тази антология. Дано скоро разберем нещо и за него, за Тошко Бакалов, който изчезна и следите му се изгубиха някъде. Четем във Фейсбук, разговаряме между колеги. Така и не се разбра къде отиде той. Но виждам още много книги. Енчо Енчев, Силистренска енциклопедия. Разгръщам сега и тук си упоменат. Аз мога да говоря много за теб. Мога и да прочета всичко онова, което отбелязват специалистите, които те изследват в дългогодишната ти работа, това, че ти си включен и в Бележити българи на съвременна България, така преведена и на английски, между не много българи фигурира и твоето име, известен български музикант с богата творческа дейност в областта на народната музика. Виртуоз на акордеона. Дали да не те накараме да посвириш на акордеон? А, школа за изучаване на българска народна музика на акордеон. Петко Дачев ли виждам най-отгоре? Майче, погледа ми попадна много точно. И на него ще кажем мир на пръха му. Жалко, че такива виртуози ни напуснаха. Да. А можеха да направят още толкова много. Нешко виждам на втората снимка, ако да. Не греша. Нешко Нешев от оркестър Тракия на Иво Папазов. Да. Те и двамата кържели как се събраха. Ето те и теб. А сега Петю Ралчев ще видим. Да, виртуози сте. Ще помахат с глава в знак на съгласие и нашите музиканти. И на гърба на книжката ще разпознаем лицата на много други музиканти, акордионисти, сред които си и ти, скъпи приятелю. Кажи нещо, както се казва, за свое оправдание. Защо те включиха в толкова много книги, енциклопедии? Въпросът ми е много риторичен. Ма ти не правиш нищо, за да те включат, те те издирват. Да, аз не съм учил да им само моля. Обаче аз мисля, че това нещо, дето е странно, дето съм през целия ми живот, това нещо се глъжи на това, че аз не обичам да копирам от други музиканти. Той каквото мога, мога. Което, значи, това, което съм се научил и това, което го давам от себе си, това е. Не съм мъча да имитирам някого. И съм мъча, правя музиката, която е от нашия края. А пък, понеже ми се налага, че тук в София да свира на танцови състави в тези хореографски паралелки в училищата, където съм бил, трябваше да свиря фолклори от всички фолклорни области на България. Стояне, а срещал ли си някъде по творческия път Павел Сираков? Да. Къде? Ами, Земенско тук, или? Тук, когато бях в София учител, се срещах с него много пъти, с сина му Румен. И с Румен имам записи в радиото. Вечна памет и на двамата. Да. Знаеш ли защо те питам? Защото е сега ще кажа в окото на камерата. Внимание, внимание, важно съобщение между песенно звучене. Вечна памет на Павел Сираков, който щеше да стане сега на 100. На 100 години. На 17 ноември от 11 часа в Земенското читалище Светлина 1924 ще бъде честван легендарния Павел Сираков. Читалищата Крюгер Николов, село Пещера Земенско и читалище Светлина Земен организират празника в памет на тази изключителна личност в фолклора ни. В
програмата ще участват читалищните състави, народният певец Димитър Лукарски. Ще има много творчески изненади. Заповядайте, ви казваме от името на организаторите в лицата на Стефан и Стоян Евтимови. А ние продължаваме с песен «Радка си платно белеш». Ако сега ми кажеш, че Атанас Иванов ще пее гарванска песен... Да, точно така. Да? Точно така, гарванска песен. Атанас. Как се намерихте с Атанас, този внушителен българин, като ръст, като килограми, като внушение? Наистина много ярък. Ето го я. И сега излиза пред микрофона. И откъде дойде тая песен като заглавие? Дено Мария, реших, че тракийска песен иде наред. Ма ти ми кажеш, че е типично гарванска. Да. А тя била песен от баща му. Какво? Първо да си поговорим, да загрее гласа още и тогава да пеем. Свириш на филхармоника и пееш много хубаво. Песната е «Денка, любихме се». Те пееха с бръвчетка си, която се казва Денка. И аз от такъв я помня тази песен. А, и оттам идва и заглавието, да. Дено Мари. Да. Та е записана тук сега. Та е записана. Аз се знам, Денка, любихме се. Ти спирал ли си някога да пееш? По някаква причина. Не помня. На колко години си? Ай, кажи ми. 7-2. Е, ти си млад. Супер. Да. Ми да, ти има да пееш, да пееш. Има, да. И все с жените. Добре ли е така? Абе, бяхме четирима. По един, по един моляха, да го кажем. Разболяха се.
Сам, но аз съм в този клуб от 92-а година. Тогава бях като дечев корепетитор на групата, после вече като доди маестрото, вече естествено той това е друго представлява. Така е, бате Атанас е, една моя приятелка наскоро ми каза нещо и аз така се стреснах и замислих на това. Трябва да се научим да се разделяме в живота си. Хората около нас и отиват ни, обаче оставаме и сме длъжни да направим всичко възможно, за да предадем тази песен, да научим и по-младите и останалите каквото можем. Въпреки страданието, че част от нашите най-близки заминават по пътя към отвъдното. Нормално. Нормално? А песента ни държи, нали? Да, да. Карай тогава, Дене Мари. Сега признай си, къде, как намери Радка Георгиева? Та тя стана лична певица. Радка, тя си отначало певица от малка, аз като дойдох тук я заварих в групата и винаги и давам шанс, възможности да се изявява. Имаме направени клипове в YouTube. Добре, че ги има тези клипове, дано там малките пускат и гледат. Ами сега нашите зрители ще видят колко хубаво пее Радка. Да тръгваме с песен, пък после да я питам, а? Стоян Стоянка за люби.
Раде, ти от кога се помниш с песента? От малка. Едно колко малка? Едно отделение сигурно. Баща ми свиреше на акордеон, дядо ми на дулка. Ма то май всички пиеше. Доброжанци са така. Един свири, друг пее. Да. От Гарва ли си си? Не, от Долно Ряхово и живея в Тутраган от 25-26 години. А какво те свърза с Стоян Дечев? Ами как си изнамерих? Почнахме, аз като се пенсионирах на 55 години, почнахме в танцовата. После 16 години в танцовата трупа. После в Росна Китка, много награди имам си първи. Сега в инвалида вече 3 години взимам златния медал на ред. Честито! Мерси! Нека винаги да е така с теб. Благодарим ти за сладката песен. Приятели, време е за раквата на скат. Нека я отворим. Как ми се иска да ни запее Жеко Ангелов. Един любим народен певец, с него скитаме и с неговата песен и с Харманлийско, и с Хасково, и не само до любимец ще стигнем, ще идем чак до границата и ще отнесем песента отвъд. Та, колеги, подгответе се, а пък аз ще погледна към това писмо. Стоименка Петрова от село Бозвелийско ни пише: моля ви, поздравете съпруга ми Илия Мусито, както му казват, който на 8 ноември има рожден ден, и навършваме 48 години семейен живот. Честит рожден ден! Пожелавам ти от сърце животът ти като бистър ручей да тече. Здраве, дълголетие, радвай се на живота и на това, което сме създали за тези години. Казва му Стоименка. Прекрасни деца имаме, пише ми още в писмото. Синове двама, снахи, внуци, да пазим, да съхраняваме топлото семейно огнище за дълбоки старини. Скъпи съпруже, не забравяй, че животът е миг от вечността. Не губи кураж и дерзай винаги напред. Твоя любима съпруга Стоименк. Пък аз искам. Много се радвам, че успях да изпълня желанието на Стоименка. Да изпълня едно друго желание, което не ми е изговорено по телефона, но усещам как Цанка от Калипетрово, съпругата на Харалан Хараланов, наши дългогодишни приятели, искат да се говори и да се пее доброжанската песен. Не го изговарят. Те, доброжанци, са деликатни, но желанието им е това. Аз съм сигурна. И сега, когато не Калипетрово точно, но Тутракан, Гарван са тук, самата Силистра ни е запяла най-красивите песни. Аз се сещам за този стар наш приятел Харалан Хараланов, когато загубихме преди 2 години и само преди едно предаване казахме мир на праха му. Сега, забележете, в техния род 4 поколения носят това име Харалан Хараланов. Само сина на Харалан е Хараламп. И изведнъж, днес като ме поглежда с познатите сини очи и тази топла доброжанска усмивка, неговия син превозил половината от гостите ни до студиото, аз си казах, че наистина няма случайни неща. Ето, жив е духа на нашия Харалан. Сякаш той е тук. Сякаш е и сега. Ще събере хората си и доброжанското ще го има. Дано е така, от българско по-българско. А, да не забравя да ви кажа, миналия ден срещнах едни наши почитатели от село Мустрак. И като ми заговориха за Хриса и Иван Карапачови от Мустрак, е, добре, ще ви кажа, тяхната дъщеря ми заговори как са неизменно пред телевизионния екран. От българско по-българско следят всяка изговорена дума, всяко изпълнение. Аз си помислих, че непременно трябва да ги поздравя. Не ви познавам, но сякаш сте ни много-много близки. Сигурно защото 14-та година ще тръгнем в предаването и все се гледаме през екрана. А ако знаете колко още приятели, освен вас, имаме в този красив български край, и Свиленградско,
село Сладун. Щом го изговоря и веднага дочувам песните на Кичка Савова, виждам и дългогодишния приятел Стефан. Село Студена, за Ангелина ще се сетя, секретар на читалището в Студена, дето и сега търсят автентична престилка, която е необходима на млада народна певица и ще ви кажа коя е тя. Това е Иванина Петрова от село Воден. Каня е сега от ефирана от Българско по-българско да дойде да ни изпее песента. А Ангелина от Студена издирва най-красивата престилка, за да оформим костюма на Иванина. А кой още ни помага в това начинание, ако искате да знаете, това е Мата Костадинова, дългогодишната ни приятелка от село Райкова могила. И към нея ще погледна, и към любимата народна певица от този край, Пепа Кръстева. И не ми остава нищо друго, освен да кажа, е, нека ни пее нашия любимец Жеко Ангелов. Thank you.
Поемаме сили и продължаваме, защото ръка и опас са традиционните доброжански танци, на които непременно трябва да ви научим. Гледайте, а ако ги знаете, скачайте заедно с тях. Музика! Е да научиш доброжанска ръка, доброжански опас в рамките на 2-3 минути и да заиграеш с нашите танцьори е просто невъзможно. Дайте да си пеем песента Анка Трендафилова, Георги Кръстев и популярната Мармале. Мама, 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 мама
как тръгна хорото така неусетно и всички скокнаха. Аз се радвам на хубавата песен и едновременно с това поглеждам към любими народни песни. Каква красота, какъв финес носи излъчването на Радка Радева, незабравимът. И колко ще се зарадват сега капанци от Садина, Поповското село, нейното, ако изпеем една от песните на Радка. Поздравления към Ники Чапански, колегата, който е издал тази книга. Поздравления и към тебе, Стояне, Стоян Дечев, за това, че си нотирал толкова много песни, една от които ще звучи сега. Вижте я как изглежда. Тя не е просто хубавата Радка. Тя е Радка, която носи обаянието на песенното звучение. Колко много ми е говорила за нея и Калинка Вълчева, моята приятелка, а те са били неразделни дружки. Сега пред микрофона е Руска Александрова, която ще ни изпее песента на Радка Радева, Заправил Георги Манастир. Къде и как, Стояне, си срещнал тези талантливи певици, толкова гласовити? Отдавна работим с тях. Много концерти сме правили, на много участия сме в радиото сме били, в телевизиите. И сега най-много се радвам, че сме в телевизия СКАТ. При Галя Асенова. А, благодаря ти, ама какво гледаш там? Тук гледам, искам да направя няколко поздрава. Няма да пропуснем в никакъв случай. Сега, кажи. Фирми не трябва да казва, имаме нашата земеделска кооперация е най-престижната и в България, да се казва. Е, това е най-хубавата фирма. Да. Иван Добрев, председател на кооперацията, Димитър Неделчев, кмет на село Гарван. Поздравявам и всички жители на Гарван. После, искам да поздравя доктор Юлиан Найденов, кмет на град Силистра. И Мария Димитрова, председател на Общинския съвет. Всички общински съветници служители в община Силистра.
После искам да поздравя моите колеги, с които много се обичаме. Димитър Стойков, доайена на акордеонистите в България от град Варна. Стоян Гамалов, който участва в много песни на Радка Радева за записите в радиото. Стефан Бангиев, един чудесен акордеонист. Колю Иванов, акордеонист. Атанас Монев, Георги Германов, нашия приятел. А, след малко ще му пеем песен, песен да се приготви да ни слуша. Николай Николов, Георги Драганов, нашия приятел от Поморие. Все приятели, Амдимитър, това е нашия широк кръг. Амдимитър Колев и Стайко чакам Златев, те, Стара, аз те чакам. Аз седя и чакам. Цветан Банев, Русе. А, браво. Така, майсторите по ремонте на акордеоните, Васил Проданов от Силистра и Иван Калчишков от Лясковец. Никога да не ти се разваля. А, така, да не се разваля, да, трябва да ги поддържам тези хора. Още две-три имена имам да кажа. Искам да поздравя всички жители и гости на град Тутраган. Ето, правиш го в момента. Да. Кмета на Тутраган. Да, така. Също искам да поздравя на директора на училището в село Средище, с които много пъти сме идвали тук при вас. Да. Камен Неделчев и целият учителски и помощен персонал на прогимназията, на промишлена гимназия по механизация Стобан, Средище. Любен Гушелиев, един наш колега, приятел, Димитър Ангелов от Асеноград и Хари Асенов от оркестър Марица, които са ми приятели. Никола Йонов, нашия приятел тук. Непременно трябва да бъде. Николай Чапански и Николай Николаев от Радио Стара Загора. Така? И още две-три имена. Тихомир Левтеров, главен художествен ръководител на ансамбъл Силистра. Петър Чернев, ръководител на оркестър на ансамбъл Силистра. Йордан Кадибова, диригент на хора при ансамбъла. Край. Край. Стояне, приятели от име умори. Не мога да продължа, не знам докъде сме стигнали. Давай да караме с песента. Вие разбрахте ли кого поздравихме? И защо? Това са хората, с които творим. И дай Боже, винаги да сме така. И дай Боже, и вашата усмивка да е като нашите усмивки. Я погледнете ни как ви се усмихваме. Ей, там при колегата оператор, виж какво... Двамата. А, така. Всички. Двамата, тримата ви се усмихваме сега и ви пеем песента. А тя е в изпълнение на Анка Трендафилова за жена Вида Лазаруч. Yeah.
Стояне, приятелю, стига си търси нотите, ти си знаеш песента. Я, там какво става? Валю Янков се опитва да настройва на ново тамбурата, може би. Я, по-добре слезте вие да се качат другите музиканти и се настройвайте вън от студиото, ако обичате. Сигурно от пренапрежение е скъсал някоя струна. Той ще се оправи, Валю. Ей сега, иди да я вържеш, Валю, през това време гостите ни. Колко е хубаво, като си имаш два оркестъра, единия падне, другия се възкачи, а нотите са в ръцете на Стоян. Но преди това исках да питам за нещо. Анка, пък тя избяга, нищо. Има време, ще ни пее още една песен, тогава ще я питам. Я сега... Анка Трендафилова, мама на Георги, тихом думаше да ни изпее. Анке, ма защо бягаш от микрофона след така добре изпята песен? Защото следващия трябва да дойде. Да, има логика в това. Бягай, ама бързо бягай да дойде следващия. Обаче преди това ми кажи, познаваш ли Калинка Вълчева? Да. Познаваш ли? Пяла ли си тази песен? Не. Еми тогава трябва да идеш до Сърнец да я изпееш непременно. Тя сигурно ще се зарадва на твоето изпълнение. И аз предполагам, че и в момента ни гледа. Здравей, Калина! Пеем песента ти. Нали тя е първи звуконосител или аз бъркам? Ти не знаеш? Не знаеш, че не. И Стоян Дечев не ти е казал, че това е Калинкина песен? Е, цял Тервел, Добрич пеят. Нищо пък сега, като сте дошли тук и ние да научим Добруджа да си да нещо. И господин Йонов пита на кого е и той не може да ми каже, защото викам... Гали, ако ме пита, няма да знам да кажа. Нищо, аз знам. Така. Добре ви така, знаете. А ти, от кога пееш? Еми, те всеки казва от малка, ма наистина много малка. Да ви разкажа, баба ми много оправна беше едно време. Къде? Прешна, в кое село? В Кайнаржа. Селка. А, в Кайнар. Аз съм оттам. И аз съм салюлеяла и съм пеяла. И тя казала на мама, Петра, сега, Петро, Мари, той ще пей.
И ти запя. Не, аз си пиех по принцип. И като запя не можеш да се спреш. И така, да. Много обичам народната песен. Пожелавам ти дълги, дълги години с тази песен. Е, сега вече бързо викаме поредния изпълнител. Аз ще върна Руска Александрова пред микрофона. Така ще редуваме лични певци Добружански, за да ни бъде хубаво, за да звучат тези най-красиви песни. Знакът на Добруджа е при нас. Руска ни пее Седянката е на развала, което означава, че имаме някъде около, ако не ме лъже погледа, някъде 20-ти на минути до края на днешната ни среща. Затова бързо да пеем сега за вас. Стоян Дечев се познаваме някъде от 25-6 години. От едно радио, където той ми донесе веднъж малка, касетка. Доста изтъркана касетка, подсказва ми и сега той. И в тая касетка беше съхранен гласа на една лична певица, която не само, че не можете да забравите, но не бива и да го правите. А те двете неща се припокриват, защото тогава за първи път чух Павлина Павлова с уникалния глас. Не само се разминах покрай нея, казах: Павлина, толкова си красива, и нищо повече не можах да изговоря. Павлина Павлова с Дей Гиди млади години. Yeah.
приятели, Павлина ще ни пее още до края на днешната ни среща. Сега искам да я попитам обаче, как успя тя някъде 25-6 години, е времето, през което не сме се виждали, не сме се чували, да запази външност и глас такава сила. Как успя? Много работя. Какво? И в земеделие, и в къщи, навсякъде. А песента? Песента е непрекъснато с мен. Имам едно малко транзистор, че имам и радиоточка. С нея цяла нощ на ухото. И цял ден едно транзисторче и телевизията. Непрекъснато съм с музиката. И работиш. И в градината си работиш. Градината е вън от град Силистра. Там си ходя по свободното време, когато имам. Но мотичката. Мотичката казва, че не разкрасявало, но трябва да ви кажа, че май разкрасява. Малко така физически труд е хубаво. Щастлив човек ли си, Павлина? Ами, как да ви кажа? Да, да. Имам син, имам снаха, две хубави внучета. Големия ми внук е тук в момента, а малкият внук с мама и с тати са в чужбина. Ако гледат, поздравявам ги. Пожелавам ви много здраве, да са живи и здрави. Къде са те? В Чехия. Да ги търсим? В Чехия. В Чехия? Да. Не е далеч. Не е далеч, да. Но е далеч за мен. След малко ще ми спееш една от най-хубавите песни. Добре. За сега те са поздравени. А любимия внук е тук, но камерата не го вижда между многото присъстващи в момента, за да помаха и той с ръка и да каже: мили мамо, тате, здравейте, аз съм тук на българска земя. А я кой застанал пред микрофона? Георги Кръстев. Ти знаеш песен на Георги Германов. Здравей, приятелю, друг любим певец, чиято песен ще пеем. Заблее ловакло стадо. Освен с богатството на добружанската песен, днес ви срещаме
и с любимите песни на много от вас из различните музикално-фолклорни области. Георги, ти откъде и как грабна тая песен, да ми кажеш? Тежка въздишка! Само дето не ме питат и от кога пее. Пее от малък още, но с обстоятелствата са такива, че аз не продължих да пее. Там, където трябва, продължих да пее и в работата си, и като заварчи, като тракторист, като комбайнер. Насякъде съм пял. Като се пенсионирах, се фанах с Стоян Дечев. Стоян Дечев ме въведе в правия път като песен във времето. И ти си убеден, че това е правия път? Така мисля аз. Не ме пускат. У нас имам така препятствие за тази работа. Няма да ходиш да пееш. Викам, аз ще ходя. Ще ходя, докато очите ми виждат, краката ме носят, ще пея. Казвам го, може би и нашите хора там да ме виждат, нека да знаят. И продължавам да пея, ще продължавам, докато още паметта ми държи. Аз повече няма да питам никого ти от кога пееш. Направо слагаме една рубрика. Колеги, нали нямате нищо против? От как се помня, все пея. И всички минават през нея. Ето, дойде ли ми вдъхновението, тръгвам да говоря в рими. То така ми иде отвътре. Та значи и ти по същия начин. От как се помня, все пея. Имаш ли да кажеш нещо на някого сега? Възползвай ами, се. Ами, поздравявам моите хора, дето с въздишка казват, отиваш да пееш, ама не трябва да ходиш да пееш. Поздравявам ги всички в моето семейство. Поздравявам ги за това да са живи и здрави. Ма защо да не трябва да ходиш да пееш? Ами така, така, те така искат. Така искат. О, това не е голям проблем, казвам, ама проблем не е разрешим тук. Но аз го нарушавам и си ходя пак да пея. Много си прав. Аз те поощрявам в това нарушение и от името на колегите. Толкова ни беше хубаво, докато ни пя. Продължавай с песента и да си жив. Благодаря и здрав. Ви. Благодаря. Дълги, дълги години. Благодаря ви. Сега какво да правим? Подреди се група Детелини. Ние след малко ще напуснем студиото. Мисли какво не си ми казал до сега, защото после ще бъде късно вече. Стояне, минутите летят, не ми се усмихвай. Ами какво да кажа? Искам да благодаря от всички, които сме тук, за поканата да участваме в вашето красиво предаване. Е, това звучи много сърдечно, много истинско, ама да, знам, че ти можеш да говориш много бързо и много неща да кажеш. Я опитай сега да видим къде ще спреш. Ами, какво да кажеш? Бъдещи планове! Бъдещи планове. Имам много запланувани неща за нова година, след това всички празници, които са по календара, с различните състави. И често ходим на фестивали, просто отивам и хем да покажем какво сме научили, хем за разнообразие, нали, като колективи. Чудесно! То това е истината. Така да. Пътуват много наши колеги. Там се срещаме с скъпи хора, сприятеляваме се. След малко Димитрина Ганева ще ни разкаже как организира, ама точно тази дейност, за да могат пътуванията ви да преминават така добре, леко, на огромни разстояния и песента да звучи силно, като сега Георги през гора вървеш. Yeah.
И понеже някой казал на Георги Кръстев, че не трябва да пее, ние сега го викаме обратно пред микрофона и го караме да ни пее. И да ни пее така, че на песента му да си изиграем ръченицата. Стоян, мами дума. Жив и здрав и много скоро да ни дойдеш пак. Благодаря. Да си попеем заедно, да си поиграем. Скъпи мой приятелю, след малко приключваме, отиваме да ядем сладък доброжански хляб и да играем. Хората, разбира се, каквото имаш да казваш, казвай го на камерата сега, защото тя не чак. Ами, пожелавам на всички зрители на телевизия СКАТ да са щастливи и да обичат българската народна музика. Ех, колко съм щастлива от факта, че Павлина Павлова застана пред микрофона, че с нейната песен ще се разделим. Но не, нека ни пее. Първо ще ни спее нейната тръгнала радка за вода. Ще й се порадваме. На нея ще дадем правото да закрие от името на всички ни предаването днес от българско по-българско и да ни поведе към хорото. Пей ни, Павлина! Нас ребер, кто то из
От името на всички колеги ти благодаря за радостта с твоите песни днес. Благодаря, разбира се, и на всички участници, нашите скъпи гости, пристигнали от Добруджа, от Силистренско, от Гарван, от самата Силистра, от Тутракан. На теб се падна честа да закриеш днешното предаване и да ни поведеш към хорото. Какво ще кажеш на хората? В камерата и на всички онези, които ни гледат сега. Да са живи и здрави всичките, приятно гледане и приятно слушане на всички телевизионни зрители. И хайде на хорото! Хайде на хорото, казваме и ние, защото рано ми Георги подрани и ние сме подранили за това хоро, че след това сладък добружански хляб и още много и много хора. Дай Боже и при вас да е така, живи, здрави и усмихнати. Павлина ни пее, хайде, хайде с нас!